Първите фамилии заселили се край един от притоците на река Огоста, избрали мястото заради близостта му до най-големия манастир в района – Лопушанския. Може би за това селото си няма църква, но пък скоро ще има малък параклис. Тук няма училище, няма магазин, нито здравен пункт. Има обаче радиоточка от 1927 година. Жителите на помещение гледат на света с философско спокойствие и убеденост, че техният начин на живот е най-добрия. Чувствам се спокоен, удовлетворен. Пенсионер съм от МВР, инструктор съм в момента, когато има работа, когато аз реша. И тук си почивам. Вече 15-та година пътувам си всеки ден със съпругата ми. Тук просто е един душевен мир. Тук не се краде. Имаме камери, но кражба няма. Техниката, всичко ни е навън. Спокойствие, хората са малко. При желание може да отидеме, да се срещаме с шумотевицата и хората, но тук ми е добре. Живея тук в селото от 14-та година, може би, постоянно. И така останах. Харесва ми. Преди това работех, живеех в Монтана, но сега не бих отишла в Монтана. Някак си не е за мен. Тук децата идват в почивните дни, иначе съм сама. Спокойно е? Да, спокойно е. Може би не само това, че сме малко хора, а просто природата е такава, в гората сме, птиците чуваме, дивите животни. И така, хубаво е. Шансът да разговаряме с половината от жителите на помещение е голям, защото отиваме в селото много рано. Иде! Айде, лой, приятел! Занимаваме се с земеделие. Ето, тръгнали сме с Пламен в градината. Горе-долу всеки ден е това нещо, защото за да се гледа зеленчукова градина, просто трябва непрекъснато да се обикаля, да се гледа. Все повече хора намират пътя към корените си, възстановяват къщите на предците си и се отдават на природата. А политиката тук все още е на заден план.